Когато използвате лодката за стръв Assassin, моля, първо калибрирайте магнитното поле на лодката. Задръжте бутона за калибриране на дистанционното управление. След като чуете сигнала, натиснете кратко отново бутона за калибриране. Лодката автоматично ще калибрира своето магнитно поле. След калибриране на магнитното поле, трябва да зададем точка за връщане. Изберете подходящо място. Задръжте бутона за точка на връщане на дистанционното управление. След като чуете сигнала, точката за връщане е зададена. Първо, закарайте лодката за стръв до желаното от вас място за риболов. Натиснете бутона за риболовно място, за да запазите мястото. Задръжте бутона за риболовно място, за да го премахнете. След като мястото за риболов е зададено, натиснете бутона за връщане. Лодката автоматично ще се придвижи от риболовното място до точката за връщане. Нашата лодка за стръв Assassin може да съхранява до 24 риболовни места и една точка за връщане. Изберете риболовното място, на което искате да отидете. Натиснете бутона "Отиди до риболовно място". Лодката автоматично ще се насочи към него. Натиснете напред джойстика на дистанционното управление. След като зададете посоката, натиснете бутона на джойстика, за да активирате круиз контрола. Докато сте в режим на круиз контрол, все още можете да управлявате посоката. Натиснете бутона за отваряне на дясното отделение, за да освободите стръвта. Контейнерът за стръв побира до 3 кг. Когато използвате ехолот, натиснете бутона за свързване, за да го свържете. Натиснете бутона за светлини на дистанционното, за да включите осветлението. Когато използвате освобождавача на куки или задното отделение, натиснете бутона за отваряне на лявото отделение, за да го активирате. Задръжте бутона ОК на дистанционното, за да влезете в менюто. Натиснете кратко ОК, за да смените настройките. Използвайте бутоните наляво и надясно. За да настроите параметрите, изберете режим на автоматично захранване. След като зададете настройките, задръжте бутона ОК, за да потвърдите и излезете. В случай на спешни ситуации, при загуба на сигнал или ниска батерия, стръвната лодка автоматично ще се върне до зададената от вас точка за връщане.